нещо. Не ме цели. О, хедшот! И така, здравейте хора, аз съм Freedom. И с мен е Паладин 17. Опа, сори. Абей, трябваше аз да удара, бе! Ма, изгреши сценария. Нещо те Ай, измамиха. пръсник. Нещо те измамиха. Стоп. Добре, стоп. Стоп. Чакай, окей, да чупим дървета. Какво? Да чукаме дървета ли чух? Да, за да почваме професионално чукане на дървета. Мъга. Дано ви е харесало интрото ми. Музиката, която ще пусна. Дано, ама надали. Ще викаш за някой друг. За кой? За дедо и баба? Аре, стига! Сега да си направим крафтинг тейбъл. Работна маса. На български съм. Отваряне на инвентара и масово строителство. Човек, ти са, като ми таковаш, като ресваш 2000 пъти сервера, какво направя? Шатреща. Трябва да се намери хубаво място за игране, а не тук някакви... Значи, някакви пресечени смотани баби. Ту започна от едната страна на планина, ту от другата се едно е срязана с нож и почва новия бал. Някакви супер гадни бъгове от 1.4.7 и от 1.2.7, от 1.7.2 и от 1.7.4. Аз пък върнах на версията 1.4.7. Абе, ще живеем в гората. Абе, къде има камък да му се не знае? Такъв. Не, аз почвам тук да си грифам. На воля. Айде, бе. Нали не си направил кирка? Направих. Ама само едно. То оставаше да направиш две. Само не те виждам къде си. Yes, go. Абей. Не виждаш къде си, айде. Изведнъж видях къде си. Да. Много съм бърза, мастър. Много си, да. Много съм печен. Печен си, искаш ли сега да... Да стана една печена пуйка. Трябва сега да взема камък. Аз събирам камък. Значи тук ще са... Ела при мен да събираш де. Добре, бях започнал така нова мина. Да не си почва. И тук ще живеем. Не бе, временно. Просто ще ни... Добре, аз ще направя тук мината. Давай, прави я. Аз ще си направя такава кирка. Каменна. Да пишете за поредица. Ще е такова. Айде, той докато се натрупа. Джек! Добре, ти купаеш само дясната страна с лявата. Добре, ама само че виж. Слушай се. Значи купаеш и това да не си... Да, знам, точно така ще я го направя. Главата. Чакай за маничко. Бе, аз ще направя друга мина. Ето тук, примерно. До теб. Аз ще взема малко
кол. Всъщност аз ще излеза навънка да поизтребя малко животни, да имаме за вечеря. Окей. Искаш ли меч? Дървен. Аз съм направил. Абе ти с дървен меч можеш да си играеш с някой да тебе. Айде, нямаме легла, то се стъмни вече. Мауи! Чакай. Поне да направим врата. Направи бе. Добре, правя врата. Гледаш мен. Да! Аз реших, че ще го направя ден. Айде сега го направих нощ. Ти гледа ли един филм, където едни от средновековието отиват в бъдещето? И там на една лампа почват да цъкат. И единия вика, ден! После изключва лампата. Нощ! Защото не са виждали лампа. Направо ме го смия. И само няколко половин час така там се игра. Тия отидоха до Америка и се върнаха. То още си играе там. С лампата. Ден! Нощ! Като някакъв психопат. Мито, така излиза. Като тебе. Стига, бе! Какво искаш, бе? Видяхте! Това, че си ме видял, нищо не показва. И аз щях да излизам за... имам вече стак. Поручивкам. Как съм изкопал само 3? И после се сещам, че би трябвало да имам стак. И си казвам, стак. Да, всъщност да. Фуй, чувам Ендермен. Имаш ли факли? Господина, как е така? Стоиш ти. Имаш ли други факли? Значи... Гледай сега, гледай как ще фелна. Гледаш ли? Чакай Здрасти, секунда. господин Ендермен. Ще ми дадете ли Ендер Пърл? Ако до те не ми ги дадете, ще ви убия. 1, 2... Уй, майко! Не, всъщност... Всъщност се размисли. Всъщност не. Размислих. Няма да ви убивам. Опа! Само Аз- някакво стои сега тук пред вратата, като онова за туалетна. Аз слизам да се бия. Само някакъв стои пред Умирай, туалетната бе. и казва. Мри, бе. Оф! Да. Господине! Къде е Ендермена? Господине! Къде е Ендермена, факт? Стои пред вратата. Опа, видя го, на туалетната видя и го. казва. Господине! Стигам да убия Ендермена. Има ли геймрул? Господине! Има ли геймрул? Мале! Го... Не знае какво ще случи Yes, тогава. убих Ендермена. И какво, нищо ли не ти пусна? Даде ми перла от края. Да шутая. Yes. Гледай сега къде ще отида. Не, дай да използваш. Късно. Айде, сега ще излита всеки момент. Айде. Чекай ме. Не дей. Опа. Не забравяй, че аз се спечелих. Да, Не. не знам, бе. Чай ще се телепортна до там, защото не мога да мръдна. Опа. Аз Бе, една смотана Ендер Перл, бе. Какво ще правим? Ела сега тук до мен. Абе, ела тук не... Майко, вещица! Идвай! къде вещица видяме? В гората, О, бързо! видяха. А до нея има клипър. Да, айде излизай. Ребека, да си бързо! Оф, добре, влизам. Пръсната гаднярка може да... Имаш ли още факли? Значи чистите от разстоянието се белязват мръсните вещици и идват при тебе да ти... Имаш ли факли? Имам. О, благодаря.
Толкова би трябвало да ти стигне. Еми дай сега да копаме. Та. Тя си цъкат лампата. Така. Ден! Нощ! Ден! И само няколко 5 часа стоят там. И си светлат, гасват, светлат, загасват. То половината филм мина в святка не е за загасване. Да ти кажа чест. Звъни телефона и след малко се връщам. И така. Връщам се. Телефонът звънеше и трябваше да... чувам равина. Така звучи равина. Не би трябвало да... Всъщност, откъде идва звука на равина? Не знам. В истинския живот в равините има ли звук? Не мисля. Леле, колко съм тук. Омага. Зомби. Някой е дошъл на гости, ама не канен. Тъкмо. Къде ми е ротен плеш, бе? Къде избега? Оле, къде трябва да види? Тася. Добре, че ще добавя музика да развлече. Айде. Добави бърза музика. Само някакво като... Както казах, не успях да си кажа мисълта от този нашия човек. Един така стои тук и чука. За какво пак телефона звъни, бе? Сега се връщам. Значи, ако този телефон звънне още веднъж... Остави ме на... без сърце. Има ли геймрол? Не знам. Ама аре без геймрол. Не бе, аре с... Ма може да усерем всичко. И аз за какво си направихме, че не разбрах. Ще да си правя кирка. Толкова ми е кълно. Гледай бе. За тия ганени, неканени гости. Айде! Да, за онова айде, дед беше. Добре бе, защо тук имаш и своя пещера, разкопа тук? Гледай, виж колко става горе бе, погледни. Чакай, идвам да помогна. Да си помогна. Нищо не взе, спокойно. Чакай, ще оставя нещата. Онова. Господине! По другото само ти кажа, че взех 5 желязо. Господине! Значи в туалетната се чуда. Айде! Не ми е нужно вече. Да, не ми е нужно. Стойте си спокойно вече. Айде и поглежда надолу. Служи кол в пеща. Дай да ходим за храна, защото ми писна. Служи в пеща кол. Сега ще сложим, имам 18. Ще сложа 9. Мръсник, намерил си айрон. Да, казах ти, че намерих айрон. Добре, сега ще си взема и аз. Така. За мене. Добре бе, човек, какво присвяваш моят айрон? Точно за това мразя. Това е.